Здравейте, смешно ли ти е? Не ми е смешно, ма така като навреш камерата в лицето ми, не знам просто какво да правя. Здравейте, Девин, хора. Девин Бъчвин. Да. Днес ще се разходим из екопатека Строилица, близо до град Девин. Надяваме се да я минем цялата. Ма само се надяваме. Не са сигурно, ще я минем цялата. Въпрос е дали е добре маркирана и дали ще можем да се ориентираме, но предполагам, че няма да имаме абсолютно никакъв проблем. Като каза и от Девин, предполагам, че разбрахте, че това е в Родопите. Отново, просто ми прави впечатление, че април месец, може би, е всяка година е месец на Родопите, защото всяка година ни е април месец, поради една и друга причина, без да гоним каквото иде, се оказва, че сме тука. Днеска е цветница, честит имен ден на всички цветенца. За мен няма по-хубав празник от това, а пък да го прекараш в планината е най-доброто, което може да ни се случи. Ще ви държим в течение какво на нас ни се случва. Виж, пещерата на мечките. Ето го маршрута за екопатеката. Пише, че 2700 метра дълга, за час 15 се минава. Това е с самодивското праскало. Не, ние сме тук в момента. Да, минаваме този тука. Мост. И ето е чешмата. Тук отиваме до самодивското праскало, да, после се връщаме. Ще се отбием заради водопада, ще се върнем на моста и ще продължим тук. Тук има чешма. Минаваме един мост, два моста, три моста. Тук, като стигнем, ще се отбием и ще отидем до водопада на мечките. Мечев водопад. Да. Мечев водопад. Тук ще се качваме ли на лаката горе, на поляната? Това е лаката. Тук е лаката. После се връщаме. Отиваме на останките от крепостта Калето. Връщаме се обратно и така. Надяваме се да не спестим абсолютно нищо от това, защото... Да, всичко е интересно. Да, всичко е интересно и точно заради тази причина тази вечер ще останем и ще бъдем на гости на град Девин. На Девин. Името на водопада, Самодивско праскало, е тясно свързано с миналото на град Девин. Според легендата, при превземането на крепостта Калет, която се намира в непосредствена близост до него, за да не бъдат заловени, три девойки сплели косите си и скочили в буйните коси на Девинска река. Да. Уникален. Няма да
спре да ме извинява тая България. Няма да спре да ме извинява. Красота голяма. Съм самодивството праскало. 70 метра. Височина. На височината. Пад на водата. Пад на водата, да. Няма да ви казвам защо се нарича самодивство. На времето се е говорило, че който дойде когато се смърчи, просто никога не се е връщал в селото. От тук, там беше разклонението за водопада, а сега хващаме разклонението, слязахме тук до основната пътека. Ето хората отиват за водопада, а ние се отделяме за крепостта Калето. Имаме сега още малко изкачване, малко-малко, не знам колко е малко. Ще видим. Приятели, търсим кале. Не знам дали ще намерим кале, обаче това, което се открива отпред, е, мисля, че даже мисля, и да не го намерим, трябва... е достатъчно. Трябва да слезем ето там. Не знам дали ръката. Виж, да, хващам ти ръка. Да, ето там има една къщичка, там трябва да отидем. И оттам нататък да отидем до мечето Пръскало. Така. Сега, разбирате ли защо толкова много ги обичаме родопите? Защото това е навсякъде. И не ти са нужни кой знае колко много усилия, за да го откриеш. Снощи си говорихме с Сил, имаме ли любима планина. И двамата бяхме единодушни, че нямаме такава. Но аз за себе си мога да кажа, че най-добрите ми спомени, най-хубавите ми спомени и най-прекрасните изживявания са в родопите. Ето заради това. И заради ето този тук господин. А то като му е писано на един човек,
Да не може да избяга от друг човек, това е. Раздвижихме се и беше точно за секунда и половина. Няма отърване. По различни пътеки и след секунда и половина се събраха пътеките. Няма отърване. Хайде напред. Ами, приятели, това е калето. Аз нито виждам останки от крепост. А няма повече на къде. Ето, надолу е пропаст. Приятели, кале не видяхме. Не знаем дали сме на правилното място. Значи, според трака това е обозначението. Трябваше да има някакви останки от крепост. Не ги видяхме, но сме гледката благодарни е супер на това, което видяхме, защото всъщност планината е гледки. Красиво така е наше. Сега тръгваме да търсим водопада на Мечоците. Че е желязна. Ето тук вечерно време са къпят мечките. А, така. И това не е легенда. Вижте реката,
Вижте пътеката. Пътеката върви точно покрай реката. И кажете ми, това не е ли кеф? От едната страна гора, от другата страна река. И по средата една малка пътечка. Супер хора, няма такъв кеф. Искаш да седиш и да гледаш? Да. Една бира и е тук долу искам да седа и не искам защо да мъртвам. Не искам да... Виж колко е много е красива. Добър ден. Змия е, да. Ето е. Ами това е... Водна. Не, това е смок. Смок ли е? Смок е, да. Много е. Да, смок е. Много е красив. Браво. Как е застанал за снимка. Душата ме и позираш. За снимка.